реки, сини планини, реки и златни равнини. Шумът на небето като куприна. Това е моята родина. Обичам тази земя голяма и както си обичам мама. тук мила. Ни всяка птица и всяка мъничка дребица. Обичам българските думи, що слушам по поля и друми. обичам хубави Хубавите песни и нашите приказки чудесни. когато Гледам планините и слушам как шумят реките. Шумът на рила и перина, аз чувам моята родина. Браво, Бела! Браво, браво! Браво, съкровище! Сега съм за знаото ни.